Здравейте на всички, които ме следва в TikTok. Вчера пуснах едно видео, което беше с голям интерес относно електронните визии. Просто аз получавам новините и гледам английските новини, затова съм малко по-напред от Нова телевизия и българските медии. Затова малко по-рано го съобщих това нещо, но след това на вечерните новини и Нова телевизия направи репортаж за това нещо. Имах много хубави коментари, хората доста оцениха. Сега ще ви кажа защо съм написал пат, а не път. Тази грешка е умишлена, за да видя колко от вас ще направят забележка, да се направят наумни как се пише път и пат. Почти завърших висше образование, предучилищна педагогика с чужд език. Останаха ми един-два изпита, нещо такова и дойдох за Англия, затова нямам диплома от висше учебно заведение. И мисля, че знам как се пише път или пат. Но имаше много умници, които се хванаха за тази дума. Тя ще остане така, приятели. Тя е специално за вас да видите колко сте дребни. Каква важна информация аз се споделям, а вие се фащате за пат. Това е за първите бълъци. Вторите бълъци, които ми писаха, бяха с някакви дървари, с коментари относно разбрал си нещо, но не си доразбрал, не си дочул. Приятели, аз това съм го видял и съм го чул и съм го прочел от gov.uk вебсайта. Почти всички, които са в Англия със статут, са получили имейл относно тази информация. 100% съм сигурен, че съм по-информиран от вас и съм разбрал на 100% всичко, което съм направил клипа за електронните визи. Тази информация е да може да стигне до повече българи, до повече наши съграждани, да са информирани и да знаят какво трябва да направят като пътуват, а не да си купат билета, да отидат на летището и да не могат да се качат на самолета, защото нямат виза. Или по-лошото, което е да стигнат до Англия и да бъдат върнати от бординг контрола, защото нямат тази електронна виза. Всичко става въпрос за 10 евро, приятели, за 10 паунда да си ги платите. Това е. Просто искат да почнат да събират парички и малко да усложнят свободното преминаване на граждани и на туристи, които са нежелани. Така, приятели, за всички, които се направиха на тарикати, замислете се и помислете дали аз не съм разбрал или вие не сте разбрали. Репостнал съм репортажа на Нова телевизия, да видите дали нещо се разминава от моята информация, която съм казал. И моля, замислете се дали има значение как се пише пат или път, или е по-важно, че ви трябва електронна виза, а не да ви върнат от бодри контрола, като следнете в Англия. Приятен ден от мен. Моля, замислете се на тези, които се мислят за много тарикати отворени, дали имате някаква стойност или сте просто някакви измислени герои. За другите, които ме подкрепиха, дадаха сърчица, репостнаха видеото, благодаря ви и много се радвам, че има умни хора и разумни, които оценяват информацията, която съм дал, защото тя е наистина ценна. Както съм направил доста видеа, много е лошо да даваш информация на хората при положение, че не знаеш, че е сигурна. Така че хората, които ми писаха, че давам грешна информация, да погледнат видеото на Нова телевизия и да си набият главата в стената, защото са useless. Значи най-мраза булшитъри, useless хора и такива, дето се мислят за нещо много, а всъщност са нули. Мерси за споделянето, моля споделяйте и това клипче, защото наистина помагате на канала ми. Може да ме последвате и в YouTube, където почти вече скоро ще стигна 1000 сабскрайбъра и най-вероятно ще мога да почна да пускам повече клипчета и там. Благодаря на всички, които ме следват, благодаря на всички, които лайкват и споделят. Много е важно да споделяте моите видеа, приятели, защото по този начин се виждат от повече хора и мисля, че информацията, която споделям, е истинска. Има още нещо друго, което мисля да направя, защото много хора ми се обаждат и ми пишат на съобщения и ми търсят много информация, различна от тази, която споделям. Мисля да открия телефон единствено за такива съвети, приятели.
Мисля, че давам правилните съвети, правилната информация и точната и никой не съм подвел. Така че мисля, че има нужда от това нещо. Някой да не лъжи хората. И аз мисля, че съм точно такъв човек, който не лъжи. За другите, които се мислят, че са много тарикати, моля, проверяйте си информацията. Не говорете и не пишете тъпи коментари, без да сте проверили всичко един път или два пъти. Както казах, който не ме следва, вече ще бъде блокиран и ще бъдат изтривани коментарите му. Няма да остават дървари, да остават коментари, тъпи коментари в моите постове. Това е от мен. Приятен ден. Лайквайте, шервайте, съскрабвайте и натискайте сърчицето. Моля, гледайте видеята с целите, за да разберете абсолютно всичко. Чао и успешен ден!